Така. Е, ти си нереален, бе, брат. Моля! И не се хвана! Ей, бастун мръсен! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще направим един паркур, който е пеша, с колело и с мотор, и като цяло беше доста интересен. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още подобни, не забравяйте да счупите тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така искам да ви напомня, че вече сме с нови кодове в OZONBG и ако ги използвате и ме тагнете в Instagram или в Discord, ще прекача вашата снимка. А иначе кодовете са HEX21 и HEXPC21. А сега ви пожелавам приятно гледане. Тихо се сипе първия сняг. А защо има сняг? Ангел пак ще бъде най-отзад. Зависи за какво говори, брат. Гледай ги, бе! Трол, бе! Става в рота го видя. Спира се. Силе! Спира се. Ти мути си, бе, брат. Това не мога ми не усещам от сега. Ей, обаче знаеш какво са там, бе? Това е по... А, не, това е по-добър мотор от батито. Защото не завива толкова сляско. А, доброто. Това е единственото хубаво. Кой е първи? Е, разбира се, трайхарда. Значи... Какъв трайхард е? Правя си мърч. Айде пак. Специално за фрото трайхард. Миналия път много беше ми... Взех го! Мале помислих, че не го взех. Човек, аз паднах за трети път, не на също. Трябва да направиш мърч на мой име. Ангелче? Ангеле. Да, ангел. Това от вътрешната или външната? Чакай, вас къде трябва кодо, бе? Миличкото ми то. Его, той е ангел! Денката днеска толкова се смяхва, че аз не мога да си кажа какво да кажа. Аз не мога да си кажа какво да кажа. Не, бе! Аз не мога да си кажа. А, ангеле, не се смей! Тръгвай! Тръгвай! Тръгвай бързо! Ангеле, бе! Бог так, Васил! Не, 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 взех го, взех го, взех го. Ангел, фак. Айде! Пеша ли сте, бе? Аз, мен ми беше фризнал, брат. И още съм... Мале, как го минах това! Полетях. Така. Ангелчо ще пада. Там... Само Ангелчо няма да падне. Мале! Бързо! Респаун! Не. Фро! Айде! Мръдни, бе, мръдни, бе, не мога да се кача! Я ги отърлеш. Айде бе! Игор! Тича Игоре! Падни, падни фра. Стим те. Давай, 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 батко Игор! И сега какво? Не знам. Емпо! Мале, това добре, че се забави. Пака! А, ти сам падна, не съм те докосвал. Да, защото се притисках да не те съборя. Не, не! А, бога ня... А, не ме изгаря. Брат, то. А, някой падна! Ма го взе. Колко аз ми взел чекпоинт. Аааа, и аз паднах. Не, той ме посетна. Това глава отдирих на ръба. Еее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 еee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 e
мамка му. Yes, бе! Yes! Емпо! Кой е прав? What? Да. Добре, тук е герой. Давай. Ама я съм на умник, не спира, брат. Нали? И аз съм на същото мнение, yes. Банк. Абе, мой, ако... А, това само дубница го има. Чайче с коняк. Тя какво? Аха. Чао, ангеле! Аз видях през оградата. А, качи ли се? Абе, бац, аз се. Да, качи се. Давай. Да, те ще ме стигат. Паднах! Какво се прави тука? Некой не ме обясни. Няма! Фройдвам! Героя ми се хвърли сам. Не! Стига бе, бате, спрете, моля ви се. Как ще му минеш, бе? Ама фърлям се, какво се случва? Давай, батко Игор!
Ама бате, писна ми! Нагоре! Преди чекпоинта съм! Хвърли се пак! Идвам, Василе! Той си с парашут е най-шит нещо. А, да бих се добре. Бъхнах се ръката, брат, това ще го да тъмнел добре. Давай, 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 давай! Мали, можете много чекпоинт, обаче. Ви, тука, какво са прави, бе? Давай, скачай! А, право да нагоре бе, съм! Да падне това Васил, бе, писна ми от него. Василе, за тебе съм. Много си добър, много си добър. Усещаш ли напрежението? Добре, защо се хвърлям? Усещаш ли напрежението във врата ти? Усещам го. Писна ми я, брат. Е така, аз такъв вече ми писна. Ей го, героя ми пак се хвърли, бе, брат. Не! Бай, тъпля паркур, бате, ще лепна накрай почета. Това не знаех, че така ще стане. Смота на игра, бате. Това е счупено, фро! Не! Това е сплеск! Yes, yes! А да ти е гадно. Кой е пред мен, бе? Ами, защото паднах на това. И пак ще се пробвам. Абе, бате, какво е как това, бе? Как да те пусна, бе? Не мога! Абе, братко, ти лути си аз. Ама паднах на платформата. Не! Брат, то, мога, бе, брат, аз ти лути си, това е най-тъпата игра. Чуй, аз какво направих? Качих се на нещо, брат, смисъл, покатерих се и как... Абе, тъпи ми герой, бе! Да, и аз така, брат, аз не натискам абсолютно нищо и той скача, брат, смисъл подскача. Е, това ще е на късмет тука малко. Стигаме, човек, то аз искам леко да си върне герой и той тича. Така... Е, ти си нереален, бе, брат. Моля! И не се хвана! Ей, бастун мръсен! А, мина. И сега какво? Йес, бе! Ей, хвързя. Абе, я ми обясняйте тъс платформа на горе, деца катериш, брат, как е минаваш на тъл деца мърда на горе? Айде! Е го, пайтос! Василе, идвам. Няма! Тук е тъй, долу дед падна. Чакай малко, брат, аз знам какво се случва, разбираш, аз съм... Е, тук е и тъй! А, това, какво е на тази платформа? Качи си просто отгоре на това, брат. Как? Не мога, бе, брат, аз къца кача и падам. Просто цъкаш, просто, не, просто цъкаш пейс. Да, и сега ще падна, брат, гли. А, моля. Моля? Здравей, Василе! Това къде е? О, шит! Шит! Аха! Давай! Шит, момчета! Да! А, моля! Ай, бе, къде стъкнахте преди, бе? О! Това е забрал. Василе, ако оцеля дупката, без да се качва на нещата... Дупката, оцели дупката. Виж ли? А то в дупката трябва да се влезе ли, бе? Пак не мога. Айде вътре съм. С нами тия дупки, бе. Аз мислих, че трябва долу. Не, стани! Fuck hell. Паднах на нова стоп нещо. Какво да направя сега в тази ситуация? На тъпата перка, брат. Какво направя на тази перка? Дай му, Сашко. Мале, това с Бем Хикса ще бъде отвратително. Ма те тук на момичетата ми е тъпо, бе, брат. Аз съм споделил, трябва да ми споделим на видеото. What? Фро, еми, успех! What? Седи си това как си минава. Не! Yes! Прости ме! Чай, спаси ме! Ти за втори път падаш пред мене, брат, обаче. Чай за втори. Дай му, батко! Здрасти! Здрасти! Ти ненормален си. Яааа! Кочо. Е, как да го направя това, обясни ми, не! Добре, ти тъпли си, той как се прави, бе, брат? Ти тъпли си, бе. Ти се шегуваш, бате. Yes, бе, yes, baby! Не, бе, паднах! Прави го. Не, това е много прави. Бате, толкова голям пред нас има... Добре, ама аре да стъкнете някъде пак, искате ли? Вика ти а, не, не мога! Ама не, човек, не са така, как се минава той нагоре, бе, човек? Се, разбирам, трябва да скочиш, се качиш тук. Бата, скочи, бе! Yes! Мори, иска да скочи! О, боже! Какво направим? Не! Да, той се сети, сега ще завърша втори. Спокойно. Има време, колко пъти ти ме минаваш, аз ти минавам. Сега, какво да направя в тази ситуация, някой ме... Ясно. Мина ли го, бе? Не! А, добре. Как да се стаме, бе? Не!
Аре, стъкнете. Yes! О, вързито. Тос пък. О! Благодаря ти за 10 звездички. Се! Защо се сбъда, бе? Така? Аре, бе, ти. Айде, бе, този, бе, защото пъна, бе, този. Този, всичко разваляш. Така. Не! Мале, това е много як паркур. Не. Тос пък е той ясно стигне. Най-тръж паркура, бате. Който може да е пеша, разбира се, аз пеша паркурина, така го и харесвам. Ама това е траш, това вече е толкова траш. Ще на къде? Не, няма никакъв точка да стигна в силове. Его е, директно си влязох, е, Ангеле. Колко чекпоинта? 4. Така? Не, никакъв шанс да го направя това. Мина. А сега с колело ли, бе, брато? Давай, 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 давай. Гъгъ, Василия, на първо място. Няма да го мине. Как? Как? Как да направи, бе? Не знам, просто нещо направих, брат. Просто, давай, просто давай, давай, давай! Батко Игорчо! Добре, Василе, как го мина това? Не, ще не. Ти кажа като завърша. Не. Ай, тук това гърми! Въй, въй! Не! Пак ли има дупка? Брат, слушай, че сега. Ааа, по-скоро имаме пътека. Добре. Ще стигнем ли до нея обаче? Мина ли го? Мина ли го? Да, ма им пръра вече ми мина. Видя ли ме, Ванка? От втория път го мина го е про. Кни, бе. Млъкни, бе, ще кажа. Да, ама аз стъкнах. Те направо ти върза като куче, брат. Не, аз паднах. Ка? Ка ли? Добре, да. Тичаме напред, мале, как ми бъгна за секунда. Аре, Митре, се взим си втората позиция. Аре, скочи, бе, Тос Молник с колелото, що не скача, бе, брат? Чат, виждаме го! О, о, не, о! Ляво, дясно, ляво, дясно! Туй, о, с колелото, що не скача. Финиш лайн, бичес! Айде! Абе, бате... Защо, Васил, бе? Всеки път той, бе, писна ми! Ами, успях да си взема първото място. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!